Уважаеми госпожи директор, уважаеми мои приятели и разбира се най-важните хора на изток, всички вие, които завършвате. Преди 4-5 години, когато аз бях на вашето място, треперех, беше ми топло, шапката ми тежеше, не знаех какво ми предстои и сега ще ви издам една малка тайна. Всичко е наред, всичко ще се подреди. Ние имахме една прекрасна основа, не само от академична гледна точка, но ние наистина създавахме едно малко общество. Важно е да запазим това общество и е много важно така да продължим да се подкрепяме, защото обучението е един тристранен процес. Това са учителите, това са учениците и разбира се родителите. Аз съм много щастлива, защото в Златарски намерих едни прекрасни приятели, на които наистина, когато им се обадя, знам, че те ще ме подкрепят, знам, че ще бъдат мои съмишленици в живота. Намерих първата си любов, намерих едни прекрасни учители, които тяхната мисия не спря само до моето завършване. Продължихме да поддържаме връзка и много след това. Важно е да слушаме вътрешния си глас, но преди всичко е важно да бъдем премерени, важно е да имаме цел. Концентрирайте се върху целта си, следвайте стъпките, които ще ви отведат към нея, но не забравяйте, че ние имаме един дълг. Дълг от сега нататък да постелим едно ново начало, не само за нас индивидуално, но това е дълг към обществото, дълг към нашите родители, към нашите съграждани, към европейската общност. Смятам, че Златарски наистина ни е подготвил в този аспект, защото, както казах, няма сегашни и бивши ученици от Златарски, ние всичко сме едно общество.